Днес бързо, лесно, вкусно. Обичате ли свинско с грах? А ако ставаше за 30 минути и можеше да бъде идея по-интересно? Росен ви показва своя прочит на тази любима комбинация. С повече вкус и за по-малко време. А Стефани ще добави пухкав хляб с чушки и маслини, който ще допълни с лесен млечен пастет. Започваме! Останете с нас! Скъпи приятели, кой не обича свинско с грах? Всъщност знам кой, има и такива хора, но повечето от нас обичат свинско с грах, обичат телешко с грах, пилешко с грах. Днешната ми рецепта ще бъде свински пържолки с грах, но като тотален аламинут. Не дълго готвено месо и грах, който или граха ще бъде разварен, или месото ще бъде прекалено сготвено. Нещо, не че не е вкусно. Напротив, за хора, които могат да го сготвят и често го похапват, е чудесното ястие, но изисква време. Така че ще ви покажа как да си изготвите свинско с грах, но като аламинут. Имаме пържолки, котлет с кост, тънки, от онези, които се продават навсякъде. Можете да си ги сложите в едно тиганче, можете да ги сложите на скара, стават идеални. Много хора правят грешката и ги слагат на фурна. Или ги готвят дълго време, което е много погрешно. Това е месо, което се нуждае от кратко готвене, за да остане максимално сочно. Такова ще е и приготвянето ми днес, а пък граха, който ще сготвя, също ще стане в един тиган в рамките на няколко минути с зелена червена чушка, малко домати и подправки. Зелен замразен грах. Той се нуждае от много малко готвене, бланширане и е много млад, така че в тигана за 2 минути е готов. Пържолите също. Въпросът е какъв вкус да им придадем. Първо започвам с гарнитурата, която ще е грах с червена и зелена чушка. Пускам да ми загрява котлона, защото всичко ще се готви за кратко в много нагорещен тиган. Чушките ето на такива парченца стават хем красиви, хем се усещат, отличават се от другото, което ще бъде в тигана, а именно зеления грах и зелената чушка. Стремя се да няма семки, затова ги нарязвам по този начин, без да ги изтърбушвам. Ето толкова ми е достатъчно, разбира се, това няма да го изхвърлям, защото има за още някоя супичка, да речем. В тигана ще сложа струйка зехтин, защото граха, приготвен за кратко на горещ тиган с зехтин, става много вкусен. Другият вариант е да сложите и малко масло, също се получава идеално, но всеки знае такъв тип задушени зеленчуци с малко масло и копър стават чудесни. Тук е малко по-различна идеята. Добре загрят зехтин. Целта е да се разпука кожичката им, ципата, да се сготвят отвън, а вътре да останат по-хрупкави. Не трябва да ги презготвяме и да ги готвим на ниска температура, защото не е това целта. Точно за минута и половина чушките станаха идеални. Преди да сложа зеления грах, слагам една щипка пушен червен пипер. Правя ето така и веднага след това прибавям зеления грах. Също на силна температура го запържвам, за да може да се обгърне с зехтина, с червения пипер, с чушките и, както ви казах, на него му трябва съвсем малко. В последствие ще има
малко аромат на чесън, ще има малко розмарин, но той ще дойде от месото. Изобщо става много бързо, но и вкусовете си заслужават. Тук за момента са абсолютно натурални аромати. Грах, червена, зелена чушка, малко зехтин и щипка пушен червен пипер. Сега слагам малко сол. Накрая ще сложа и домати, но за тях имам нещо предвид, преди да скочат в тигана. За да станат по-вкусни и ароматни, докато си приготвям пържолите, а те ще са най-накрая, ще ги вкарам в фурната за 7-8 минути, за да се запекат и да станат вкусни. Чери доматки или по-големи резени нормални червени домати. За това количество ми трябват 7-8 броя. Просто ги разполовявам. Слагам ги в тавичката с хартия за печене вътре. Ето така ще сложа един стрък розмарин. Килитка 2 чесън, директно с обелката, смачкани. Малко солчица и зехтин. А реално чесъна и розмарина няма как да овкусят всяко доматче, но ще овкусят мазнината, която след това заедно с разпупнатите домати, леко запечени, ще влязат вътре при граха и ще го овкусят финално. Затова фурната трябва да е силна, 200-220 градуса. За 6-7 минутки ще бъде достатъчно. Аз през това време ще си приготвя и месото. Каре с кост. Свински котлети от онези, които са по-тънките. Идеални са за готвяне на тиган. Трябва им сос. Соса ще го направим много бързо, директно в тигана. Това, което трябва да знаете, казах ви и преди малко, че е абсолютно погрешно да ги готвите във фурна. Дори и след това да им сложите сос, нищо не играе. Затова ще ви покажа начин, с който можете да бъдете сигурни, че няма как да сгрешите. Слагам малко сол и черен пипер. И аз лично в много от случаите, когато имам такова месо, леко го отупвам с брашно. Защото брашното образува една коричка и месото вътре остава по-сочно. Пак го готвя в много малко мазнина, го запържвам. Даже съм си приготвил на котлона един грил тиган. И не прекалявам с брашното, а виждате как леко го поръсвам. Отупвам го, то поема част от влагата на пържолката. И в последствие се получава един чудесен златист загар. Съвсем малко е достатъчно, а и това брашно в последствие ще помогне да сгъсти, да уплътни леко соса, защото частички от брашното ще попаднат и в тигана и ще се получи точно така, както трябва. За момента съм готов, загрявам тигана достатъчно, за да мога да ги запечатам за кратко. И както споменах, съвсем малко мазнина в тигана. Той е добре загрят. И хоп! Слагам ги вътре, за да се запечатат и да станат златисти. По минута и половина от всяка страна. Готови са от двете страни. Сега слагам за кратко вътре
малко чесън, въпреки че и при доматите ще има нищо. Чесъна си подхожда страхотно. Слагам малко бульон. Тъй като са запечатани, но във вътрешността са все още леко сурови. Температурата е голяма. Бульона и маслото ще дозготвят всичко и ще се получи страхотен сос. Бучка студено масло. И изчаквам още не повече от 2 минути. Можете от време на време да обръщате пържолките, ето така и така, за да се облеят с сосчето. Но най-общо казано, те са готови. Преди да налеете бульона и маслото, за аромат можете да сложите и една капачка някакъв ароматен алкохол. Също би станало добре. Можете да сложите и бяло вино, някакво бренди, ликьор. Въпрос на вкус, би се получило много приятно. Аз спирам котлона и пържолките са готови. Остава само да извадя чери доматите от фурната, защото и те са готови, и да ги смеся с гръха. Ето ги и тях запечени, за кратко пуснали са си от соса. Зехтина е овкусен. Върнах тигана с гръха и чушките за кратко на котлона, за да се регенерира, да се затопли. И сега директно с зехтинчето изсипвам доматите вътре. Разбърквам на два пъти и съм готов. Вече е наистина вкус. Най-приятният момент. Две такива пържолки за порцийка са абсолютно достатъчни. Масления сос отгоре. И накрая зелен грах с чушки, запечени домати. Ами свинско с грах, но направено за около 20 минути, а не за 2 часа. И ви уверявам, че никак не е по-лошо. Напротив, вкусно е, ароматно е, приготвено е по най-правилния начин и си отива с всякакви питиета и компания. Това беше моето предложение за днес. Стефани, не знам какво ще ви изготви, но най-вероятно ще бъде вкусно. Чао! Това, което ще приготвя днес, е един зеленчуков хляб, който ще гарнирам с един селски пастет. Какво по-хубаво от това да седнем или на обяд, или на вечеря и да хапнем просто прясно изпечен ароматен хляб вкъщи с някакъв вид разядка. Казах хляб и разбира се започвам с най-характерните неща за хляба. Като техника, именно да начупим маята в топличка водичка. Казах топла, но не и гореща, защото ако тя е гореща, рискуваме да деактивираме маята. Към този хляб съм решила да добавя ето тази червена чушка. Ако имате такива, които изостават в хладилника, това е един чудесен вариант да ги използвате. Зелени маслини, според мен това е много добра комбинация, чушки маслини в какъвто и да било вид ястие. Но тях ще добавя след първото втасване, тъй като когато се развива глутенът и се активира маята, се образуват едни нишки и всеки един допълнителен продукт тежи на този процес. Ще използвам микс от брашна този път. Бяло брашно, пълнозърнесто брашно. Ще подсладя вместо с захар с мед. Когато кажа зеленчуков хляб и селски пастет, някак си повече го определям с мед, отколкото с бяла захар.
Естествено, винаги има сол, когато правим какъвто и да било вид печиво. Зехтин, заради неговия аромат и структура, но ще ви покажа, когато е малко количество, как най-лесно да го интегрирате към хляба. Започвам с това, че си правя едно кладенче. Маята би трябвало вече да е шупнала, както се казва. Започвам да прибавям малко по малко. До тук няма нищо сложно. Всички вкъщи сме правили питки, хляб, печива. Моя съвет е, когато решите да използвате пълнозърнесто брашно, било то лимец, спелта или с каквото разполагате вкъщи, то да е една трета или една втора от бялото брашно. Добавям меда на този етап и продължавам с маята и водата. Както при всяко друго печиво, тук целта е да направим еластично и меко тесто, което след това да втаса и след това да оформим. В зависимост от това какъв процент пълнозърнесто брашно ще използвате в това тесто, неговата структура, еластичността варира. Съответно, имайте предвид, че и количеството глутен е различно. Съответно, не очаквайте хляба да изглежда по същия начин, както когато е с изцяло бяло брашно. След като тестото се събира на топка, разбира се, прехвърлям на плота да го доизмеся. Когато месим с допълнително брашно, винаги ви предупреждавам да не прекалявате, за да не стане изведнъж тестото много твърдо и да го пренаситим. Затова добавяме малко по малко и постепенно добавяме още, ако има нужда. Наръсвам мъничко брашно и отгоре и започвам да месим. Представете си, ако бяхме добавили сега чушките и маслините, колкото и наситно да са нарязани, те ще пречат на доброто измесване, ще накъсват тестото и няма да имаме добър крайен резултат, какъвто ще имаме след малко. Затова споменах, че на втория етап след като втаса, чак тогава ще ги прибавим. Абсолютно същото важи за по-едри подправки, като например кимион, семена, сосам, дори и ядки, ако искате да добавите на втория етап от месенето, тогава ги сложете към тестото, защото иначе наистина рискувате да не бухне добре. Измесила съм тестото и всичко, което оставя да направя преди втората стъпка, да втаса до удвояване на обема си. 40 минути и 60 минути са абсолютно достатъчни. Следващата стъпка в тази рецепта, след като тестото вече е втасало, виждате го тук до мен, удвоила е обема си, но не бързам да махам фолиото отгоре, за да не хване коричка. Наситнявам си чушката, съставките и доизмесвам с зехтин. По-вкусно би било и по-добре ще изглежда, когато си нарежем доста наситничко нещата. Може би само маслините по-скоро ще ги оставя на шайби, за да ги виждам, когато разрежа хляба. Един професионален съвет от мен, каквито и добавки да имате вътре в самия хляб, те не бива да превишават 10-15% от общото тегло на хляба, иначе рискуваме да загубим формата и структурата му. Тук имам около 30 грама чушка, около 20-25 грама маслини ще са достатъчни за този хляб. Казах ви как ще вкараме мазнината в рецептата най-успешно, вместо да месим с допълнително брашно и това да отежнява структурата на тестото. Искам то да остане меко и еластично. Съответно, ето този зехтин хем ще спомага за това да не лепне хляба по ръцете и по плоскостта. Хем ще го усвои. Изсипвам тестото върху зехтина. Притискаме ето така,
Умазнявам си ръцете, защото това е момента, в който ще интегрирам съставките ето по този начин. Чрез допълнителното измесване те ще се разпределят равномерно. Тук е момента и в който да добавя листенцата от мащерка. Ако сте гледали клипчета или, например, сте чели за технологията на приготвяне на фокача, методът е абсолютно същия. Разпределяте тестото под формата на пица все едно и започвате да месите заедно с съставките. Започвам да измесвам на ръка, да разпределяме съставките. Виждате, от само себе си те се разпределят навсякъде. В момента, в който започва да ви лепне, това означава, че зехтина вече е освоена от тестото и добавяме още. Формата на хляба си зависи от вас. Каквото вие прецените да направите, би могло да е фокача, да е малко по-нисък. Можете да печете във форма, форма за кекс, форма за торта. В случая аз искам да направя по-скоро нещо като селски хляб или иначе казано франзела. Слагам последното количество зехтин. И разбира се, знаете, когато приготвяме хляб, има две втасвания. В случая във формата, в която аз искам да пека. Приготвила съм си тавата с хартията за печене и ще дооформя директно в нея. Събирам колкото се може повече самия хляб. Дооформям на ръка. Придавам му една продълговата форма. Имайте предвид, че споменах, че чакаме повторно втасване, съответно то ще си придобие формата от само себе си. Дори не се стремя към перфектна такава, защото все пак говорим за зеленчуков хляб и селски пастет, който да ни прати там, където най-много обичаме. Именно, може би, на село, в къща при баба и дядо. Хлябът е готов, изпечен. Получих нещо между франзела, багета, фокача. Няма никакво значение, защото ви уверявам, че е много вкусен. Идва ред на селския пастет, нареко го така, защото той всъщност изобщо не е пастет. По-скоро е нещо като разядка, която много си отива с прясно опечен ароматен хляб. Използвам гладка извара, краве сирене. Винаги, когато ни замерише на пресен хляб, си представяме това, което като дете наричах мечка, именно крайчето на хляба, натъпкано с сиренце, нещо любимо на абсолютно всички българи. Труша при изварата малко сиренце и естествено избрала съм така едни доста ароматни и подходящи подправки, именно черен пипер, самардала, една подправка, която е най-българската, повече дори от чубрицата, но доста непозната. Тя се отглежда в Сливенския край и представлява нещо като трева, сходен вкус на чубрицата, но към нея винаги се прибавя сол при сушенето. И пушен червен пипер. Имам чушка в хляба, така че червения пипер, особено пушен, доста добре ще се комбинира с нейния вкус и аромат. Виждате колко бързо приготвихме този селски пастет или по-скоро даже бихме могли да го наречем нещо като кътък. Можете да добавите и червени печени чушки, освен ако вече, нали, не искате да пренаситите с този вкус. Виждате колко красиво изглежда. Чушките са запазили цвета си, уха е страхотно. Нямам търпение да си намажа една филийка и да го опитам. Надявам се, че съм ви вдъхновила да отделите малко повече време в кухнята, да си приготвите домашен хляб. Удовлетворението наистина е страхотно, особено когато го опитате. До скоро и до нови срещи!
Скъпи приятели, ако сте пропуснали някоя пикантност от нашето предаване, някоя интересна рецепта, можете да я намерите в интернет, сайта на БНТ и социалните мрежи.